Стефи днес има рожден ден и е облечена празнично. Тя е с тясна черна пола, червени обувки на висок ток и ярко-червена копринена блуза. Иначе обикновено ходи с сини дънки, които много й отиват, а и са предпочитани от студентите. Когато е студено, носи широк сив вълнен пуловер, който не е особено елегантен, но е удобен. Най-често е обута с бели маратонки. Понякога се появява на лекции с бежов панталон. Към него облича вталена бяла памучна блуза, а през зимата топло кафяво сако. В университета Стефи ходи с обувки на нисък ток или боти. Боян е много елегантен. С тъмносив костюм, винаги комбиниран с бяла или светло-синя риза, към която подбира подходяща сива или синя вратовръзка. През есента и пролета носи елегантен черен шлифер. Той обикновено си купува модерни черни обувки. Понякога се облича спортно. Черните дънки подчертават стройната му фигура, а марковите маратонки са винаги удобни. Към тях облича светло-бежов пуловер. А когато е студено или вали дъжд, кафяво кожено яке. През лятото предпочита да ходи с бял ленен панталон. Негова запазена марка са памучните тениски Nike. Естествен завършек на лятното му облекло са конопените обувки. Марги обикновено е с елегантен костюм. Към него обува удобни кожени обувки. Строгият стил е предпочитан в офиса. Светло-кафявият ти костюм е с права пола до коляното. Него облича предимно за делови срещи. Тъмно-червеният костюм е ежедневен и е с широк панталон. Тя винаги носи класически копринени блузи. През есента и пролетта Марги носи велурени бутуши на висок ток, а през зимата предпочита топли кожени бутуши с дебела каучукова подметка. Но за официални случаи има малка черна рокля с класическа кройка, която е подходяща за театър, както и дълга тъмно-синя рокля от брюкселска дантела с гол гръб за приеми. Тогава тя задължително е с лачени обувки на висок ток.